Това е истината. Ако обърнем нещата наопаки, не можем да бъдем пример за подражание в света. Би било лъжа, ако кажа, че на България й предстои бляскаво бъдеще като достоен член на Европейския съюз, че ще имаме силна държава, в която успяват трудолюбивите и почтените, че ще преодолеем корупцията и бездуховността, че децата ни ще бъдат здрави, че ще получат образование и работа. Преди всичко трябва да знаете, ние не заслужаваме тези неща. И съм убеден в това, защото познавам нашия народ. Има хора, които не вярват, че с България в сърцето няма невъзможни неща. Не мога да приема, че можем да променим живота си и да станем модерна държава, благодарение на вота и волята на хората. Страната затъва все повече и повече, но предстоят още много трудности, изненади и предизвикателства. Съдбата на България е предначертана. И независимо дали ни харесва или не, нещата стоят по този начин. Трябва да знаете, че вярвам точно в обратното. Нещата стоят по този начин. И независимо дали ни харесва или не, съдбата на България е предначертана. Предстоят още много трудности, изненади и предизвикателства. Страната затъва все повече и повече, но благодарение на вота и волята на хората можем да променим живота си и да станем модерна държава. Не мога да приема, че има хора, които не вярват, че с България в сърцето няма невъзможни неща. И съм убеден в това, защото познавам нашия народ. Ние не заслужаваме тези неща. Преди всичко трябва да знаете, че децата ни ще бъдат здрави, ще получат образование и работа, че ще преодолеем корупцията и бездуховността, че ще имаме силна държава, в която успяват трудолюбивите и почтените. На България й предстои бляскаво бъдеще като достоен член на Европейския съюз. Би било лъжа, ако кажа, че не можем да бъдем пример за подражание в света. Ако обърнем нещата наопаки. Това е истина.